След това може да отбележим
годините на един бум, възходящо развитие на целия автомобилен бранш, пазар, до стигането до 2008 година, когато ние бяхме продали 5000 автомобила. В 2008 година бяхме достигнали 250 милиона евро оборот, което са най-добрите наши постижения. И, за съжаление, след това настъпи една икономическа, финансова криза, която се отрази доста силно на автомобилния бранш, както и съответно на нашите клиенти, което доведе до стагнация, намаляване на продажбите и влизане в етап на пост. И съответно стигаме до един момент, че ние в момента имаме три пъти по-малък оборот от 2008 година, което съответно предопределя и нашата инвестиционна политика, т.е. да нямаме някакви нови така, голями инвестиции и съответно да се концентрираме върху преструктуриране на процесите, на оптимизиране на разходите и стабилизиране на резултатите, за да можем и през следващите години да можем да отбелязваме някакъв стабилен ръст и да продължим развитието на всичките започнати от нас проекти и съответно да предоставяме услугите, които са необходими на нашите клиенти. Що се касае за продуктите, които ние предлагаме, вие ще видите на тази на този слайд. Тук в 1992 година започваме с генерално представители на Mercedes-Benz за България, с експанзията на Mercedes-Benz в Штатите. Ние също експандирахме в България, т.е. поехме допълнителни брандове като Chrysler, Jeep в 1993 година. Съответно в тази насока идва и представителството за Mitsubishi Motors в България 2002 година, защото Daimler Chrysler беше основен акционер в Mitsubishi Motors Corporation. 2005 година започваме представителството за сета, получаване за автобусите, както и ставаме основен дилър за Renault Dacia за София регион. 2006 година допълнително получаваме представителството за Dodge вследствие на експанзията на Chrysler International за Европа и желанието за налагане на тази марка в Европа. 2007 година може да отбележим преди така кризата фуза допълнителното продукт и от така помощ на нашата гама, която предлагаме, както много отръза като доста важен факт. Започването на нашето партньорство с Алианс Холдинг България, именно създаването на общо лизингово дружество с на базата на едно дългосрочно партньорство. Т.е. това е с цел предоставяне на по-комплексни услуги към нашите клиенти, а именно което е и нашите стремежи и желания да може да предложим всичко от една ръка. Това е именно продажбата на новия лекотоварен или лекотоварен автомобил и автобус, на то лекото финансиране, застраховане, обратно изкупуване и съответно всички свързани услуги, които идват от автор селса за след продажното му обслужване на тези автомобили. 2011 година, миналата година в кризата допълнително взехме марката Nissan за София и така имаме намерение да изградим един нов модерен център за Renault Nissan Dacia в България през тази година, края на годината. Съответно, в 2011 година времето в кризата решихме да имаме един нов софтуер. Въвеждането за нас това означава и създаване на софтуер на базата на нашия тогава опит и ноу-хау, което имахме през годините. Ние създадахме един изключително модерен и футуристичен проект, базиран на SAP решение, което дава възможност за по-пълноценно и качествено обслужване на нашите клиенти и съответно за утвърждаване на процесите в компанията. През 2012 година какво може да бележим в момента? Представителството за смарт автомобили,
за After Sales, както и на 1 май започваме дилърството за Fiat Alfa Romeo Lancia за Пловдивски регион. Това е Пловдивско. Затова допълнително ще направим в Пловдив официално представяне с нашите партнери от Балкан Стар. Организират Балкан Стар. Годишната история, 20 години вече на пазара, както казах, броя на продадените автомобили от 100 на 3000, както казах, в кризата бяхме преди кризата и 5000 автомобила, оборот 240 милиона, 120 милиона евро в момента за 2011 година, както и служители, имаме в момента си 650, които ни гарантират необходимите качество за обслужване на нашите клиенти. И инвестициите, които не на последно място трябва да отбележа, са в размер на около 80 милиона за целия този период, и което е най-важното и същественото за мен е желанието и намерението на собственика на групата Балкан Стар, фамилия Били Вец,